Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за една нова идея, един нов проект, който кръстихме Операция Чичко. Може би повечето от вас, които ни следят, знаят, че откакто прекратих да играя професионално баскетбол преди 2 години, реших да премина през различни периоди и първите година и половина-две бяха в ролята на човекът, който няма време да тренира, но тренира 2 пъти, 3 пъти седмично, когато му се наложи, някой път тренира по-интензивно, някой път тренира по-неинтензивно. Хората, които тренират и с нас, знаете, имат работа, имат семейство, имат задължения, тренировките не са чак такъв приоритет. Това бяха първите 2 години. Тогава направих само 2 интензивни тренировъчни цикли с силата декодирана и алфа атлета, програмите, които създадохме с нашия екип. Но преди 3 месеца реших да мина така в по-голямата крайност и да спра тотално тренировките. 3 месеца спрях тотално тренировките. Може би виждате, че не споделям и не публикувам видеа, в които аз тренирам, защото просто реших тотално да спря всякаква активност и да видя колко мога да излеза от форма за тези 3 месеца. Да се опитам да вляза в ролята и в така да сложа обувките на хората, които не са активни и изобщо не тренират. Последствията бяха така съвсем логични. Свалих около между 4 и 6 см в бицепс, гръдна обиколка, ханш, бедро, качих в талията 3-4 см. Хранителния режим тотално не го контролирах. Хранех се когато преценя, както преценя. И започнаха за тези 3 месеца дори да усещам и някакви болки в рамене, в кръст, мускулите, тонуса го няма. И за тези 3 месеца така се сложих в обувките на средностатическия човек. И сега стартираме Операция Чичко. Операция Чичко, епизод 1. Направих тестирания тази седмица, да видя на какво ниво съм чисто силово, функционално. Направих па измервания, килограми. Килограмите съм ги свалил, но съм качил мазнините. И в момента идеята е следващите 3 месеца да тренирам 4 пъти седмично. И целта е естетика. Няма да тренирам за никакъв атлетизъм и изграждане на физически качества като спортист, а чисто естетика, да видя как мога за 3 месеца да подобря така мускулатурата си. Храната ще бъде контролирана също. Мисля да приемам ще приемам към 180 грама белтъчини. Въглехидратите ще бъдат повече, мазнините по-малко. И ще видим какво ще се случи с мен в Операция Чичко. Не съм казал, че съм Чичко, няма да стана, аз съм цял живот спортист, работя с хора постоянно, активен съм. Това е моето преживяване и моята идея да се опитам да видя вие, хората, които тренирате с нас, които не са спортисти, да се опитам да преживея това, което вие сте минали и да ние като екип да се опитам да ви помогнем още повече. Така че, приятно гледане!